Искам да ви дам само няколко числа и след това да кажа така няколко думи. Значи в Спартак дневното потребление на електроенергия е между 7 и 8 хиляди киловата. При цената, която беше около 12 стотинки, може да сметнете сумата каква е. И днес, когато е 48 стотинки без добавките, тя вече преминава 3500 лева на ден. Или ако сметнем 21 работни дни, отива сметка за електроенергия около 70 хиляди лева срещу 15 хиляди лева. Това е повишението, за което лично аз не намирам обяснение. Как така изведнъж цената на електроенергията се покачи 4 пъти? Каква е причината? И поради тази, така, размишлявайки на тая тема, смятам, че спешно, не знам дали тази сграда или тази сграда, някой трябва да вземе мерки и спешно още днес да спре работата на българската енергия и на независима борса. И електроенергията да не се търгува през нея, докато не се стабилизира ситуацията. Второ, в спешен порядък, представители на НЕК, представителите на работодателите, Асоциация на индустриалния капитал и другите организации, представителите на профсъюзите да седнат и смятам, че за около 3-4 часа могат спешно да направят цена на електроенергия, която да бъде в извънредна ситуация, в каквато се намираме всички ние, в рамките на 45 или 60 дни, докато се стабилизира и разбереме кой прибра парите от нас, от всички нас. Така че компенсациите, да, за минало време е добре, но напредваме доста добре в някои области. Така че спешно трябва да ударим по масата на тези хора и да им кажем, че трябва да се въведе извънредна ситуация. Господин Славин Янакиев, директор или собственик, господин Янакиев, ще кажете, на фирма Прогрес и работещ от съответната фирма, да ни кажат пред какво са изправени и българските работници, и българските работодатели. Заповядайте. Здравейте, колеги! Благодаря за посрещането. Директор съм на Прогрес Стара Загора. Част съм от холдинг Загора. Една голяма структура в Стара Загора, предимно машиностроителна, има и текстилни предприятия, строителни и така нататък. Аз съм инженер и менеджер и по никакъв начин не искам да се занимавам с протести и не ми прилича. И не прилича на хората, които произвеждаме като индустрия най-големия приход на държавата, да сме тук на площада, да не се вършим пряко задълженията, това, което можем. Но това, което се нарича свободен пазар и той доколко е повлиян от европейски цени, защото не само в България са такива цените, искам да обърна внимание на това. На денонощие се търгуват над 60 гигават часа електроенергия, която 60 хиляди мегават часа, за да бъда точен, защото цената е 400-500 лева на 1 мегават час. Умножено по разликата от цената, която трябва да бъде 100 и няколко лева до тази цена от 500 лева, прави ни 20 милиона на денонощие, 20 милиона, който се смъква от нашия гръб. От гърба на всички производители. И не само на производителите. Смъква се от гърба на болниците, на детските градини, на училищата, защото те са на свободен пазар. Това трябва да е ясно, господа управляващи, които и да сте. Въпросът не е политически в никакъв случай. Въпросът е, че България има уникалния шанс веднъж да вземе правилна позиция и да има плюс от ситуацията, която се случва в цяла Европа, да компенсира всички тези, които консумират енергия на свободния пазар, защото парите ги има, ние ги плащаме всеки ден, а тези, които ги получават, не ги заслужават. Не ги заслужават, защото... Защото прогнозите, които са дадени, са за 100 и няколко лева. Оставете им 200, да им дойде добре, нека да прибират целия износ, защото България изнася електроенергия и целия износ на тези високи цени ще влиза пак там. Но останалата част да бъде компенсирана и нека тя да бъде компенсирана към тези, които пряко я потребяват всички. Тази е лесна сметка, защото ако кажем сега, това е пазарен принцип. Този пазарен принцип, който може 4 пъти да промени една цена, може да промени 4 пъти цената на всички продукти и на всичко, което ползваме. И тогава ще стане страшно.
тогава не аз ще доведа работниците тук да подкрепя, защото те не всички знаят какво е положението. И не всички знаят, че ще бъдат и цените вкъщи увеличени. Нямат представа какви са сметките. Огромни са, не искам да ви казвам какви загуби търпим в момента, за да произвеждаме, сме обързани с договори. А когато се наложи да затворим, защото кога не се компенсират тези неща, когато сега му е времето и възможността, тогава те ще ме поведат тук, те ще ме поведат на гладен протест. И няма да бъдат по 10% от фирма, ще бъдат всичките. Е, те тогава няма да стигнат тези пари, които някой ги прибира и акумулира в момента, за всичките социални помощи, които ще трябва да се плащат после. Така че правете добре сметката. Това ви го казва един човек от бизнеса, от бранша, от машиностроението. Ще дам думата и на един колега от моите работници. Здравейте, приятели и колеги! Ние сме от Прогрес и искам да кажа, че днеска сме тук, за да запазим нашите работни места. Ние също се притесняваме за нашите семейства, за нашите родители, за нашите деца. Вместо сега да работим, ние сме тук и твърдо ще отстояваме позициите си за тези компенсации, които трябва да получим. Нещо друго, което искам също да кажа, че ние искаме да работим, не искаме да бъдем съкратени, да отиваме на борси и т.н. Ние си искаме работата, да се трудим и да получаваме заплащане. Благодаря. Точно така! Ние работиме, ние се трудиме и заслужаваме високо заплащане, което е адекватно на нашия труд и на високата производителност, която ние даваме.